Добър вечер на всички. Имаме честа. От един месец сме пуснали поканата за публично обсъждане за поемане на дългосрочен общински дълг от община Сопот с цел предназначение финансиране на проект, изграждане и обновяване на площи за широко обществено ползване, предназначение за трайно задоволяване на обществените потребности от общинско значение. Става въпрос конкретно за площад Иван Вазов. Това е изискване на закона за публичните финанси. В поканата, която е публична, дори и вчера и днес напомнихме на медиите и на нашите съграждани да могат да зададат техните въпроси относно докладната, която до 3 дена предстои господин Дойнов да входира в Общински съвет град Сопот и там да вземат техните справедливи решения. Идеята е, че това се изисква и по закона за публичните финанси и по императивите по закона за общинския дълг. За да бъде по-делово, както винаги, предлагаме протоколчик да бъде госпожа Мария Николова, която ще изготви протокола относно тази докладна, относно нейната финансова част. Предлагам на тези, които имат мнения, въпроси и така нататък, в рамките на 2 минути, кой колкото иска. Така че, мисля, че закона е спазен. Указанията на закона за публичните финанси и различните други алинеи, произхождащи от закона за местно самоуправление и местната администрация, са спазени. Всеки един от вас е запознат. Така че, чухте регламента, вие сте на ход. Моля за вашите въпроси, мнения, предложения, коментари и така. Доколкото разбирам, няма някакви въпроси, няма мнение и предложения. Налага се като масова практика да няма тук въпроси и мнения, те да бъдат изразявани във Facebook групите, но дори и тези мнения от Facebook групите също ще ги приложим към докладната на кмета. Само искам последно да ви кажа, че в четвъртък или в петък докладната ще бъде входирана в Общински съвет и там може нашите съграждани в съответните комисии също да потвърдат техните мнения, въпроси и предложения. Благодаря ви на всички. Господин Дойнов, да ви попитаме, как се обяснявате този слаб интерес към публичните обсъждания от жителите на общината? Вижте, това е въпрос на лична гражданска позиция на всеки един гражданин индивидуално. Точно по такива обществени и болезнени теми, които засягат обществения живот и бъдещето на нашата община. Смятам, че всеки за себе си трябва да преценява защо не излиза или защо няма желание да излезне. Нали, аз не мога да го коментирам това, но реформите от гледна точка на централната градска част на града за мен е от изключително важно значение. Аз съм ги вписал в моята предизборна програма като кмет на общината и приоритетно ще се боря за отстояване на точно именно този площад, който е емблематичен както за град Сопот, така и за цяла България. Тук всеки един сантиметр от него е пропит с българска кръв и той и с истинска българска кръв. Така че считам, че е изключително важно този площад да има своето бъдеще, да бъде обновен, да има нова визия, да създава предпоставки за увеличаване на и за развитие на туризма. И разбира се, най-вече за по-доброто благоденствие на жителите на община Сопот. Каква докладна записка предстои да внесете до Общинския съвет след 3 дни? Докладната записка, както каза колегата водещ на общественото обсъждане господин Новаков, стоеше един месец на сайта на общината за препоръки, за мнения, за становища от гледна точка на жителите на общината. Към настоящия момент нямат подобни корекции, които да са изявени от страна на гражданите. Затова след 3 дни я внасям. Докладната записка се състои в това, че искам от Общинския съвет да ми даде съгласие за поемане на дългосрочен дълг в размер на 1 200 000, с които средства по разчети на Общинска администрация смятаме, че ще извършим и двата етапа по ремонтиране на централната градска част, т.е. на площад Иван Вазов.
и считам, че при условията, които ни се предоставят от фонд ФЛАГ за кредитиране на подобен тип кредит, са изключително добро като форма, като предложение. Става просто 3% лихва за 240 месеца кредит. И тъй като наистина много хора ще си кажат, ето общината иска отново съгласието на Общинския съвет за поредният дълг, който трябва да бъде поет. Поредният дълг, но има ли нещо притеснително в това или това е форма и начин, за да може да се реализира наистина това, което за момента говорим? Ремонта и реконструкцията и превръщането на площад Иван Вазов в по-добро място и с по-добър облик. Абсолютно. Значи, вижте, аз смятам, че в днешното съвременно общество и въобще в целия свят няма домакинство, няма семейство, което да няма личен кредит. Даже в случая, примерно, аз визирам себе си в моето семейство и двамата, дето се казва, аз като съпруг и жена ми като моя съпруга, имаме кредити. Смятам, че няма нищо лошо в кредитирането. Още повече, когато става въпрос за община. В момента всички общини в България получават различен вид кредитиране. Аз смятам, че сме намерили най-удачната форма на кредитиране с най-преференциални условия, лихви и така нататък, както искате го тълкувайте, така че да бъде безболезнен този кредит за община Сопот, да бъде поносим и най-важно да бъде обслужван ритмично. Този кредит не беше ли коментиран вече в постоянните комисии или в Общинския съвет? Да, като цяло той е коментиран, но е коментиран като общо в бюджета на община Сопот. В момента правим разбивка на различните видове кредитирания и за да има по-голяма прозрачност, просто съм счел, заедно с моята администрация, моя екип, да го входираме наново за одобрение в Общинския съвет. И когато получи тяхното одобрение, имам вече проговорени предварителни разговори с конкретната кредитна институция, за да получим финансиране и срещаме разбиране от отсрещната страна. И аз смятам, че Общинския съвет е на ход, защото Общинския съвет е принципал на общината. Там има излъчени представители от всички прослойки на населението на община Сопот. Винаги съм управлявал прозрачно и това е мой стил на работа, така че аз никой няма да пренебрегна Общинския съвет за каквото и да е било, даже и за всяка стотинка. Така че те са на ход. Това е единственият кредит към фонд ФЛАГ ли ще бъде ли е, или има и други? Значи към настоящия момент мисля, че е втори. Подобно обществено обсъждахме, проведахме преди 20-тина дни на територията на село Анево за подобен тип дълг, който пък там с него ще приключим и ще дореализираме обществената сграда на селото. Така че няма нищо лошо в това.